Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини на 4 януари, сряда. В началото поглед към по-важното за деня накратко. Останете с нас. Започна реконструкцията на стадион Цар Самуил в Петрич. От първо лице – разказ за акцията по транспортиране на телата на загиналите туристи под връх Вихрен. Липсват някои основни групи антибиотици в аптечната мрежа. Община Сандански в готовност за реакция в зимни условия. Добра стиковка и доверие между служители, деца и родители – равносметката в Центъра за обществена подкрепа за 2022 година. С 10% по-евтини винетки купуваме през тази година. Започна процесът по реконструкция на стадион Цар Самуил в град Петрич. Техника, ангажирана от общината, е на терен вече трети ден, установи нашият екип. Отговор на въпросите ни във връзка с това даде кметът на общината Димитър Бръчков, който също беше на място. Той обаче не се ангажира с конкретни срокове кога стадионът ще бъде готов, за да отговори на условията на Българския футболен съюз и Беласица да играе домакинските си матчове в Петрич. Основният стадион в Национална спортна база Цар Самуил Петрич се подготвя да посрещне ОФК Беласица. Това казва кметът Димитър Бръчков на място, където от няколко дни започне реконструкцията, за да се покрият критериите на Българския футболен съюз, Бела да играе домакинските си срещи на Царя. Стартирахме вече с рехабилитацията на основното, почваме с тревното покритие на стадиона, разбира се. Знаете, че това е от едно от задължителните изисквания на лицензионната комисия на БФС, за да може да стартираме професионален футбол тук на Царя. Има и, разбира се, и други изисквания, които са предписанието на лицензионната комисия, т.е. за съблекални, за седалки и така нататък, но това по-скоро са вторични дейности, които се извършват на втори етап. Най-важното в момента, разбира се, е тревното покритие и на двата терена, но основно на този, където се провеждат професионалните мачове. Тук ще се рехабилитира и двата слоя, които ще се провери и се обследва дренажната система, както отводнителната система, която не е функционирала доста години, така че предполагам, че ще има сериозни проблеми, но затова има фирма специалисти, които са започнали този вид дейност. В момента се наблюдава окрайчването на стадиона, т.е. урегулирането на границите както на писта, така и на самия терен като тревно покритие. Чисто финансово общината ще издържи ли, за да може да отговори това съоръжение на изискванията на БФС? За изискванията на БФС, да, общината ще направи всичко възможно да изпълни изискванията, въпреки че, както виждате, е изключително захабена цялата инфраструктура, да не кажа тотално разрушена на някои места, но ще се постараем да спазим изискванията, които са наложени от лицензионната комисия, така че да може да се играят домакинските мачове именно тук на база Цар Самуил. Като искам само да напомня на нашите зрители, че Общински съвет по мое предложение, по искане на Общински футболен клуб Беласица, направено предложение, което е за допълнително спонсориране от страна на FBET фирмата, която предоставя допълнителни средства, именно за които да използваме за рехабилитацията на двата стадиона. Знаете, че нетърпението в футболната общественост е голямо, Беласица се завърне тук да играе домакинските си мачове. В тази връзка с някакви прогнозни срокове, кога това ще бъде възможно, бихте ли се ангажирали? Не бих се ангажирал, правим всичко възможно, защото тук времето е основния фактор. Знаете, че бяхме забавени поради, как да кажа, странични фактори и негативни причини, т.е. няколко сигнала, които бяха постъпили срещу Общинска администрация, срещу Общински футболен клуб Беласица. Сега вече след подписването на 10-годишния договор имаме спокойствие, уверение от Национална спортна база, работим активно, вече сме пълноправни собственици, така че за момента нека просто времето да е с нас. Правим всичко възможно, както гледате, както виждате, от буквално договора стартира преди няколко дни, вече на 4-5 ден се стартира и самите процедури по СМР дейности. Продължаваме да следим темата и дали до началото на пролетния полусезон от първенството във втора професионална лига стадионът в Петрич ще бъде одобрен от футболната централа за домакинските мачове на ОФК Беласица. Отряд Сандански към Планинската спасителна служба взе участие в акцията по транспортирането на телата на загиналите двама туристи под връх Вихрен. Спасителите са пренесли на ръце телата, което е оказало основно влияние върху продължителността на самата операция. Разказ от първо лице в следващите минути.
изключително тежката и продължителна акция по локализирането и прибирането на телата на двамата загинали туристи под връх Вихрен са взели участие и отряд Сандански към Планинската спасителна служба на Български червен кръст. Един от участниците, Кристиано Румов, разказа пред нас от първо лице каква е била ситуацията горе в планината и как са се справили екипите сами без въздушна подкрепа. Доста тежка акция, като им предвид на където се намираха останките от хората или труповете. Като акция, това е следствие на акция. Тази акция се провежда последствие на дълга издирвателна дейност, която извършвахме, докато локализираме къде е тялото на падналия турист. И акцията започна в 6 часа сутринта и завърши 12 часа вечерта същия ден. Изключително тежка. Метеорологичните условия обаче са били на ваша страна и вие сами сте свалили телата всъщност от планината? Да, хубав. Времето беше с нас. Хубав ден от планината в предвид на зимния сезон. Просто обстоятелствата, че се получи, че се оказа, че има още един труп на мястото, усложниха много нещата, защото ние акцията се провеждаше за свалянето на едно тяло. А когато те се оказаха, че са две, какво усложни тази акция? Трябва повече хора или? Да, то трябват много хора за пренасянето на едно тяло. Просто ние с... Презумим се, че отиваме за едно тяло, сме оборудвани с една носилка, един чувал, определен брой хора, които смятаме, че ще са ни нужни, и вече нещата станаха много сложни, защото до достигането на пострадалия са нужни 4 часа и половина пеш и преди това имаме час и половина с автомобил. И за да дойде оборудването, допълнителното за и другия, много време трябва. И трябваше да се справяме с това, което имаме. Колко души взехте участие в тази акция? Ми първоначално заедно с отрядите от Разлог и Банско бяхме около 20 души. Но в последствие, след като се разбрах каква е ситуацията, взеха участие още 20-25, над 45 човека участваха в тази акция. От отряд Сандански колко души бяхте? Ми от тук тръгнахме 9 души от Сандански и 4 от Разлог тръгнахме от тук. Сред вас е имало и стажанти, нека да кажем и това. Да, имаме двама стажанти, които в момента се обучават, ходят на курсовете и първият стажант от Петрич. Ще имаме официално господин спасител от Петрич. Такъв тип спасителни акции намесата на хеликоптер би улеснила провеждането на акцията, както и би допринесла за безопасността на спасителите. Всички хора искаме да има това нещо, защото то не е за спасителна служба. То в момента ставаше въпрос за трупове, но другия път може да е човек, който му са нужни часове, за да оцелее. И това нещо ще му струва живота. И този хеликоптер не е презумствен, той ще се ползва само за спасителна служба, той ще се ползва за болници, за бърза помощ, за донорство, за много неща може да се ползва един хеликоптер, които хората ще са облагодетелствани и ще спасяват човешки живот. Можем ли да говорим за човешка небрежност в тази ситуация? От страна на пострадалите... Ими най-вероятно за това става въпрос. Нашия турист, който според нашите представи не е подготвен за точно това място в планината, няма нужното оборудване, но пък чуждестранният турист си имаше оборудването и просто някаква грешка или случайност. Планината опасна, не трябва да се подценява. Дори в тези привидно нормални и така нетипични за този сезон условия. Точно това е основният проблем, защото
От ниско се виждат много добри условия, слънчево време, стабилно, няма вятър, топличко, но горе планината е, през дена се разтопява, после се заледява, камъните са заледени, къде и да стъпнеш е възможно да паднеш. Много са лоши условията във високата планина. От планинска спасителна служба Сандански призовават хората, които ще предприемат изкачване на планините, да бъдат внимателни и добре екипирани. Отряд Сандански набира и нови хора към екипа спасители, а всеки, който желая да бъде част от тях, може да се свърже чрез официалната им Facebook страница. Трудно се снабдяват аптеките с някои основни групи антибиотици, включително предписани за деца и възрастни. Това констатират и от Регионална фармацевтична колегия Благоевград. Председателят доктор Евгений Антонов казва, че първо този факт е бил наблюдаван при антибиотиците предписвани при деца, а сега вече и при тези предписвани на възрастни. Как реагират лекари и фармацевти в настоящата ситуация? Подробностите в следващия репортаж. В сезона, в който боледуваме повече от вирусни и бактериални инфекции, в аптечната мрежа се отчита недостиг на основни групи антибиотици, предписвани от лекарите. Магистър фармацевт Евгений Антонов, който е и председател на Регионална фармацевтична колегия Благоевград, казва, че причините за този факт са комплексни, но в никакъв случай не става дума за презапасяване, каквато беше ситуацията, например, при COVID-пандемията. Към момента се наблюдава отсъствие на много групи антибиотици. Не можем да установим точно откъде идва. Предполага се, че е намалено производство и недостиг по мрежата в редица страни, не само в България. Все още успяваме да намерим генерична замяна, заедно с лекарите си партнираме. Непрекъснато държиме връзка, за да можем да осигурим терапия, антибиотична терапия, когато се налага, но в момента се наблюдава отсъствие на доста антибиотици. За деца или за възрастни, или за двете категории? И за двете категории. Първоначално изчезнаха чувствителни групи медикаменти за деца, сиропи, таблетки най-вече за по-големите деца, за междинните групи. И сега в момента се наблюдават и двете. Противовирусни препарати разполага ли аптечната мрежа в сезона на грипни заболявания? С противовирусни, противогрипни медикаменти разполагаме, да. Има частично забавяне и отсъствие за няколко дни на някои от препаратите, но идват. Не е така, както в момента се наблюдава цели групи от антибиотици, които в момента въобще ги нямаме. Не можем и да ги поръчаме. Вчера от една от групите само една доза имаше от 500 за възрастни и това е. Това не знам как да го кажа, защото те са търговски имена, не могат да се коментират, но важен антибиотик само от една фирма и то много малко количество. И само за възрастни. Противогрипни и противовирусни, когато има забавяне в доставките, как се процедира в аптечната мрежа по отношение на пациентите? Знаем, че първите часове на реакция пък са много важни. В повечето случаи в тези чувствителни времена ние сме подготвени, не оставаме да нямаме заготовки и непрекъснато се търсят, за да се подсигурим за точно такива моменти, в които няколко дни ще отсъстват в регулярните доставки. Основната препоръка и на доктор Антонов е да не прибързваме с антибиотика, да го приемаме единствено, ако сме направили лабораторен тест, чието показатели потвърдят необходимостта от приема. В противен случай ще настъпи момент, когато ще имаме резистентност към антибиотиците, а и приемът им в първите часове на неразположение не дава възможност на организма да разпознае инфекцията и да се бори. В хода на извършена проверка на лек автомобил, управляван от 19-годишно момиче от село Дамяница, униформени служители от районното управление в Сандански установяват, че младата водачка се е качила зад вулана след употреба на наркотични вещества. При направеният и личен обиск от нея изпада също салфетка с увити около 7 броя полиетиленови пликчета, съдържащи бяло прахообразно вещество. Същото при направения полеви наркотест реагира положително на кокаин с общо тегло 2,80
58 грама. Жената е задържана с заповед до 24 часа. По случая вече е образувано досъдебно производство, информират от прес-центъра на областна дирекция на МВР. Община Сандански е в пълна готовност за реакция по пътната си инфраструктура при снеговалеж. Фирмата, която ще опесъчава и почиства, е Пътно поддържане Сандански. В готовност за почистване на сняг е фирмата, отговаряща за поддържането на пътищата през зимния сезон в община Сандански. До момента не се е налагала по-интензивна намеса дори и във високите части на по-отдалечените села, тъй като времето все още е сравнително топло за сезона. По темата разговаряхме с заместник кмет Благой Дончев. Времето за сега е много добро. Нямаме заявка давана от колегите от говоря от кметовете на населени места за снегопочистване и зимно поддържане. Общината има сключен договор с фирма, която да извършва тази дейност. Този договор е двугодишен, миналия сезон и този зимен сезон. Това, което искам да кажа, че фирмата, с която има сключен договор община Сандански, има необходимата готовност, съответната техника, също в складовата база има пясък и луга и при необходимост може да се дава заявка и да се пуска да се извърши тази дейност. В предварителния ни разговор казахте, че фирмата вече е така отговорила на няколко такива сигнали в някои от по-отдалечените села. И преди 10 дена, като беше по-хладно в района, от пътя Сандански-Лиляново-Попина лъка, получихме заявка за описачаване. Извърши се още същия ден това описачаване и в Мелник Рожен. По също така имаше заледяване на пътя Мелник Рожен и се направи също описачаване на пътя. Коя фирмата е изпълнител? Фирмата, която извърши тази дейност, това е Пътно поддържане Сандански. Фирмата отговаря на всички условия и има необходимата техника, която ще осигури безопасното шофиране при снеговалежи или по-тежки метеорологични условия. Разполага с 8 автомобила и 2 багера, които да се включат в почистването на улиците. За първи път богоявленски ритуал в град Петрич ще се извърши на 6 януари и във водите на изкуственото езеро в градския парк. Организатор е станчинарска група Казармите. Ръководителят Алеко Трайков каза днес пред нашия екип, че идеята е обсъдена в групата и е одобрена единодушно. Информирано е и общинското ръководство. Първи ритуал на богоявление ще има в градския парк на Петрич. Кръстът ще бъде хвърлен и изваден от водите на изкуственото езеро в парка. Инициативата за организирането на богоявленският ритуал в езерото на парка е на станчинарската група Казармите. Ръководителят Алеко Трайков с вълнение обяви днес, че всичко, свързано с подготовката за събитието на Йорданов ден, е напълно готово. Да, аз първо искам да честита новата година на всички граждани на община Петрич, като им пожелая една по-здрава, по-смирена, една по-благодатна и най-вече благословена нова година. Наистина, това събитие, което от групата, инициатива на групата на квартал Казармите, е от доста време насам, но все нещо не достигаше, нямахме ги първо условията, все нещо липсваше за провеждането на този силен християнски празник, но сега вече, така тук благодарение на общината, имаме едно прекрасно съоръжение и можем да осъществим този празник тук в градския парк. Господин Трайков, уточнена ли е дълбочината на мястото, където ще се хвърля кръста, както повелява ритуала? Да, измерена е дълбочината, е 1,40 м. Това нещо ще се осъществи в най-плитката част на самото езеро на парка. И мисля, че е удобно за провеждането и хвърлянето на Божия кръст. И да поканим хората, отколко часа се планува да започне ритуала, ще дойде ли и свещеник? Разбира се, отец Кирил, който е местният свещеник, от 10.30 часа ще бъде изнесено словото, което и вече хвърлянето на самия Божий кръст тук в езерото. Искам да поканя всички местни граждани от квартала, както и от съседните квартали, защото това е християнски празник, с който приканваме
абсолютно всички ги граждани, като нашата цел е да ги прикани към една по-силна вяра, удохотворяване и съответно любов и смирение, нали, което са най-силните основи на един човешки живот според нас. Както и другото нещо, нали, като пазители на традицията с станчинарските игри, ние мислим, че сме длъжни така да бъдем в основата на едни такива обреди и обичаи. Хубаво ли е това според вас, че на няколко места в Петрич се провежда точно този ритуал и в основата са именно станчинарските групи? Това ще е четвъртото място. Ами мисля, че точно така трябва да се прави, за да може, нали, да се съхранява традицията и да се предава на поколенията и да се подклаждат, нали, младите поколения към тези празници. Мисля, че не е лошо, нали, това да се случва на повече места. Дори ще е по-удобно и за хората да присъстват, нали, в тяхните квартали. И както повелява традицията, на Йорданов ден в 10 часа и 30 минути в градския парк на езерото ще излязат и станчинари от група Казармите. Звънци ще огласят мястото, а моми в носи ще го красят. Добра стиковка и доверие между служителите, децата и семействата. Това е основното от равносметката за 2022 година, която правят в Центъра за обществена подкрепа в Петрич. Ръководителят на звеното Соня Штуркова каза, че посоченото ще бъде и силната отправна точка за работа през новата 2023 година. В Центъра за обществена подкрепа се намира единствената за община Петрич синя стая, в която се провеждат разпити на малолетни. Запълнен от 100 деца е капацитетът на Центъра за обществена подкрепа Петрич, но никога екипът не отказва съдействие на деца и семейства, ако бъде потърсен. Това е равносметката на ръководителя Соня Штуркова. Най-важното постигнато от създаването на звеното до този момент е разпознаваемостта на предлаганите услуги и доверието към специалистите, които работят в Центъра за обществена подкрепа. Позволете ми първо да поздравя всички жители на община Петрич с новата година, да им пожелая да бъда много здрава и много успешна. Това, което Центъра за обществена подкрепа и екипа работещ в него отчетахме като предимство, е доброто партньорство с училищата и другите институции, които са ангажирани с физическото и с психичното здраве на децата. Но най-важното, което отчитаме, това е нашата разпознаваемост. Благодарение на професионализма и качествата на екипа работеш в центъра. През цялата година с нашите деца работихме индивидуално и групово. През лятото успяхме да организираме щафетни игри под наслов Здравей лято. По повод 110 години от освобождението на град Петрич успяхме да организираме групово посещение на нашите деца в градският музей с изнесена беседа за освобождението на нашия град. А като изненада за последния месец декември организирахме коледна работилница за нашите деца, в която те успяха да сътворят невероятни коледни чудеса, като една част от тях дарихме благотворително. Можете ли да кажете в резултат на всичко изброено, че го има доверието между вашият екип и родителите, а и самите деца? Това е един основен въпрос. Имайки предвид запълнения капацитет на центъра, мога да кажа със сигурност, че се изгради една абсолютно добра доверителна връзка не само между нас и децата, но между и родителите. Те успяха да ни се доверят, те успяха да ни поверят техните деца и резултатите, които постигаме с тях и тяхната ангажираност към всичките занимания, към целият процес, който извършваме в центъра, доказва, че наистина имаме една добра връзка като цяло семейство. На какво могат да разчитат родителите тук като съдействие, като подкрепа? Те могат да разчитат изцяло на нас, както на психологична подкрепа, така и на педагогическа подкрепа, така и на социална подкрепа. Всичките тези колеги и специалисти, които работят в центъра, оказват, мога да кажа, непрекъсната подкрепа, не само когато е необходимо да дойдат за сесия. Нашите родители не търсят за подкрепа и по телефон, за определени случаи, когато имат нужда, търсят нашето мнение, нашата насока. Какво си пожелавате за 2023 година? Преди всичко здраве, защото здравето е най-важно. Пожелавам си да бъда успешна. Пожелавам си и на нас, и на екипа, и на всички да запазиме тази екипност и това доверие като екип и това уважение, което имаме тук между нас като колеги. Пожелавам си да имаме добри резултати.
През изминалата година са извършени около 5 разпита и в така наречената синя стая, която работи към Центъра за обществена подкрепа. Основното в тези случаи, че е съхранена психиката на подрастващите, което е и най-важното при тези ситуации, посочи Соня Штуркова. С 10% по-евтини винетки купуваме през тази година. Всички шофьори са длъжни да проверят валидността на стикера си, защото именно през първите месеци на новата година изтича валидността на хиляди винетки. Всички видове винетки са с нови цени от началото на годината, информират от Агенция Пътна инфраструктура. Цените от 1 януари 2023 са намалени с 10%. Годишната винетка струва 87 лева, 3-месечната 48 лева, месечната 27, седмичната 13, а уикенд винетката става 9 лева. Служебното правителство прие постановление за изменение на тарифата за таксите, които се събират за преминаване и ползване на републиканската пътна мрежа, която беше приета през 2019 година. С промените се отлага предвиденото увеличение на размера на тол таксите от 1 януари и се предлага те да бъдат повишени на по-късен етап от 1 юли. Целта на отлагането е да се подпомогне за облекчаване на част от тежестта върху бизнеса в условията на висока инфлация, както и да се даде на компаниите повече време да се приспособят към нарастващите разходи. Новите по-евтини винетки вече са в продажба и могат да бъдат закупени онлайн или на гише срещу заплащане в брой или чрез терминал за самотаксуване с карта. Гишета има на основните гранично-контролно-пропусквателни пунктове, както и в 27-те областни пътни управления в страната. Електронните винетки се продават и в партньорската мрежа на Агенция Пътна инфраструктура. При купуването на електронна винетка е необходимо потребителите внимателно да преглеждат и проверяват въведената от тях или от съответния служител информация, преди финално да потвърдят плащането на пътната такса. Отговорността за попълването на коректна информация на номера на превозното средство, категорията му и периода на валидност на винетката е на собственика или ползвателя му. В случай на неправилно декларирани данни, се счита, че не е заплатена дължимата винетна такса за съответния автомобил. Символите от регистрационния номер могат да бъдат изписани както на кирилица, така и на латиница, но трябва да съответстват на символите в самия регистрационен номер. При изписването на номера се въвеждат само букви и цифри. Остана да ви запознаем с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква над страната през следващите дни. Четвъртък, в сутрешните часове в низините, котловините и околоводните басейни ще има намалена видимост. През деня облачността ще бъде променлива, по-често средна и висока. Северно от планините и на северо-исток ще духа слаб вятър от запад-югозапад и там температурите ще бъдат най-високи, между 11 и 16 градуса. В петък, на Йорданов ден, времето ще бъде меко и предимно слънчево, с краткотрайни увеличения на облачността преди обяд. Атмосферното налягане ще е малко по-високо от средното за месеца, а дневните температури ще се повишат до нива от 12 до 17 градуса. В събота сутринта отново почти навсякъде ще бъде мъгливо. Около и след обяд ще бъде почти тихо. В планините и над Дунавската равнина са слаб северо-западен вятър. Максималните температури ще останат значително по-високи от обичайните за най-студения зимен месец – от 11 до 16 градуса. В неделя остава топло за сезона, с минимални температури от 1 до 8 градуса и дневни от 10 до 15 градуса. Малко по-ниски в някои котловини и ниските части на низините, където почти през целия ден ще има мъгли. Така в събитие видяхме по-важното от днешния 4 януари. Желаем ви спокойна вечер с телевизия Запад. Аз с още новини от Петрич и Сандански. Ще се видим отново утре.